Аз какво харесвам, аз какво обичам, какво ми е важно на мене, какво искам да правя, не какво трябва. Такъв перфектен баланс, където всичко да ни е добре, ако може навсякъде да е 100% няма. И проблема е, че ние искаме да сме там. Ние искаме всяка една наша роля, в която сме, да сме на 100% в нея. Какво трябва да променим, за да възпитаме у нашите деца по-висока самооценка? Да започнем да възпитаме в нас. Много лесно звучи, Дони! Здравейте, аз съм Маги Сан, а това е първият епизод на рубриката Отворено съзнание. Гостът ми днес е Дони Христова, психолог и психотерапевт под супервизия към Българската асоциация по естествена психотерапия. Дони е майка на 2 деца и заедно с нея организираме Мам Ретрит, терапевтични почивки за майки, като следващото издание е съвсем скоро и все още имаме места. А самата Дони от години работи индивидуално и групово с жени в своя кабинет за психотерапия в София. С Дони днес ще се гмурнем директно в съзнанието и подсъзнанието на жените. И поканих именно нея, защото резонирам с нейното убеждение, че истината за разрешаването на даден проблем е в цялостния подход, чрез осъзнаване, чрез насочени действия, чрез преживяване през тялото и в унисон с пътя на душата. А защо започваме с темата за широкия спектър на психологията? Защото, знаете, много често всичко започва именно от тук. Дони е първия гост на нашия нов сет, за което много ти благодаря, за мен е огромна чест. Преди да се срещнем тук обаче, аз те попитах кои са най-важните теми, които искаш да обсъдим и кои са нещата, които са най-важни за теб, от твоята работа, от твоя опит. С какво искаш да започнем? Кое е най-важното нещо, което искаш хората да знаят? Знаеш ли, напоследък една тема, която много ми излиза на дневен ред, е интуицията ни. Можем ли да се слушаме интуицията и да избираме каквото и да е, свързано с нашия вътрешен глас, а не да се подчиняваме на авторитети, защото някой нещо казва и сме го чули в интернет. Ние как го възприемаме на един по-вътрешен план? Какво ти е наблюдението? Хората чуват ли си вътрешния глас? Не. Или го чуват и го пренебрегват? Да, знаеш ли, може би по-скоро това, че често пренебрегваме някакви наши вътрешни усещания, нещо, което ни харесва, обаче сме, щом го казва някой друг, някой, който е авторитет в някаква област, значи сигурно е правилно. И колкото повече всъщност сме облъчени с информация, с подкастове, с каквото се сещаме, инфлуенсъри, всевъзможни психолози, които има, нали, то и аз съм в това число, някакси ме струва толкова по-важно всеки един човек да може да избира сам за себе си, наистина, да може да слуша вътре себе си и си каже, този човек, усещам ли го наистина, мой човек ли е, мога ли да се доверя на тази информация, на това, което идва оттам, да не следваме сляпо авторитети. Някакси много мисли за тази тема на преден план в момента. Много интересно, че темата е интуицията, защото тази тема при мен се обади тогава, когато станах майка. И всъщност всички говорим, че жените сме по-интуитивни, ти самата работиш основно с жени. И тук мога да споделя от личен опит, че когато човек започне като майката, чете страшно много информация за това как да си отглежда детето, какви са научните там съвети, какви са съветите на педиатъра, на бабата, на майка ти, на приятелката, на форумите и така нататък. Всъщност именно интуицията е това, с което човек може би е най-добре да си сфери часовника като финална инстанция, защото за всяка майка и за всяко дете, именно интуицията на майката ще подскаже кое е правилното решение. А ти също работиш и с много майки. С теб организираме и Мам Ретрит. След малко ще разкажем и за него. Но всъщност много бих искала тук да открехнем изцяло темата за майките и за жените. Всъщност основно при жени ли наблюдаваш това с интуицията, че забравяме да чуваме? Да. Интересното е, впрочем, че има мъже, които са много интуитивни също. И те не го подлагат на съмнение. А ние, жените, постоянно подлагаме на съмнение нашата интуиция. И именно, както ти казваш, с майките, се получава наистина, когато една майка стане майка, има новородено и започва толкова много информация навсякъде да я залива. И точно тогава казваме, че всъщност майката трябва да е много свързана с интуицията си, именно нали, раждайки се като майка, започва да усеща бебето си, а то сякаш се получава един обратен, все едно върви в обратната посока. Отдалечава се от интуицията си заради твърде многото информация. И именно тук е много ключово
да подлагаме на съмнение тази информация, да я пречупваме през нас самите. Това наистина, колкото и да е научно правилно, колкото и всички консултанти поеди какво си да ми казват, че така е правилно, аз как го усещам за себе си? Наистина ли отвътре така го чувствам? А какво мислиш за това, че цялостно ние жените много се подценяваме и не си вярваме на този вътрешен глас, защото ти сама знаеш, нали, много често човек си носи разни неща от миналото и в един момент спира дори на себе си да има доверие. То всъщност наистина много е свързано, именно там тръгва. Да имаме доверие на себе си и да вярваме в себе си, да сме уверени. И естествено, тук отиваме много назад във времето, като момичета, дали ние сме учени да вярваме в себе си, да се доверяваме на самите нас, да се харесваме, да се обичаме такива каквито сме. И естествено, че в един момент, когато опрем до темата, аз трябва да развивам интуицията си, ние трябва да развиваме цялостно себе си, не само интуицията, а увереността в нас самите. Защото нещата наистина са много свързани. С теб на всички мам ретрит почивки обсъждаме темата за чакрите, за енергийните центрове по човешкото тяло, за това, че всъщност всеки енергиен център е мъжки или женски. И съответно, че има силни страни спрямо женската енергия и силни или слаби страни спрямо мъжката енергия. Mm-hmm. Всъщност центъра, който е за интуицията, третото око, мъжки или женски? Е женски. Женски, женски, да. Да, и всъщност от теб съм научила, че чакрите са взаимно свързани една с друга и всъщност, че човек, щом му е блокирана интуицията, т.е. има и проблем с още една чакра в такъв случай. Втора. Да. Къде ме вкарате в това поле на езотерика? Директно в дълбокото. Аз тук психолог съм дошла да говоря маги за чакрите. Значи, моля ви се, Дони не е стандартен психолог. Значи, тя е толкова странно развит човек. Тя прави хипнотерапия, прави и звукова терапия, работи с тибетски купи. Може да прекара един проблем чрез странните светове да го разбереш. И това за мен е супер ценно. Смисъл, за това сме тук, за това имаме нужда от отворено съзнание, за да възприемем всяка една тема, защото психологията не е само главата ти. Нали, понякога и околната среда, и вътрешният ти мир, толкова много неща влияят на моментната ти ситуация, че не можеш да кажеш в момента, примерно това е само единствено от детството ти. Абсолютно. Аз съм много съгласна с теб, но при едни хора работи един подход, пред други различен. И тук наистина идва и умението на специалиста или човека, или психолога, или който е да почувства какво би работило с този човек. И с едни хора аз мога да говоря за чакри, например, с други не е тема изобщо. Mm-hmm. И може изобщо всъщност да няма смисъл. Mm-hmm. Така че аз много внимателно напипвам каква тема може да бъде вкарана, така да се каже. Нека да разкажем тогава всъщност за твоя поток на психотерапия, т.е. ти си част от школата по естествена психотерапия. Какво представлява това? Естествената психотерапия много се фокусира именно върху цялостния поглед върху личността на човек. Едно, самия характер, второ, неговата история, здравето като една абсолютна, психичното здраве като една през холистичната призма. Mm-hmm. Именно затова избрах тази школа, защото за мен е много важно именно това, върху което и ти и с този подкаст, който планираш сега да развиваш, именно тази холистичност, цялостност на ум, на дух, на душа, на изобщо ние като създания, как сме. И какви инструменти всъщност ползва естествената психотерапия? Защото, примерно, знам, че ти вкарваш хората и в психотелесни практики. Mm-hmm. Използва се както чисто когнитивния подход, през разговор, през това да достигнем до определени семейни модели, например, назад във времето, мама, тати и така нататък. В същото време работи много с хипнотерапия, с преживелищно, с това да преживеем това, което се случва в нас, да впуснем вътре надълбоко в страховете, включително за да могат те да изплуват. Тоест, в естествената психотерапия е много важен този хем цялостния подход, хем дълбокия. Да можем да е максимално преживелищно, за да бъде отработено нещо. Аз съм виждала на Дони програмата за една седмица, как изглежда с всичките сесии по стечение на обстоятелствата. Работиш с доста хора и с повечето от тях жени. Всъщност, какви проблеми се изкристализират при хората, при дамите, заради които те се обръщат към психологията? Това са много по-лесни неща могат да са.
И те питам не за друго, защото смятам, че е важно да нормализираме теми, за които хората не смятат, че имат нужда от подкрепа. Честно да ти кажа, една от темите, които много излиза в терапия, е темата с границите. Мога ли да си поставям граници, всъщност при майките излиза тази тема наистина на първо място. Общото с всяка една майка, с която работя, сякаш темата с границите е първото нещо, с което се сблъскваме. Защото ако допреди това не съм си давала сметка, че аз присъствам в света и аз трябва да поставям граници или съм позволява моите граници да бъдат нарушавани, вече носи един живот за който съм отговорна и чувствам, че някои граници не трябва да бъдат прекрачвани, обаче ми е много трудно. Т.е. например, с семейството, с роднини, с баби, дядовци и така нататък. Така че да, тази тема много излиза на дневен ред. И тя е много, много пряко свързана с чувството ни за собствено уважение и стойност. Защо имаме ниска оценка за своята стойност? Мисля, че е често срещано. Общество, възпитание, много надалеч може да отидем. А какво трябва да променим, за да възпитаме у нашите деца по-висока самооценка? Да започнем да възпитаме в нас. Много лесно звучи, Дони. Перфектно. Да. Точно днес видях един рил в Инстаграм на една майка, която стои на едно диванче и чете книжка. И се появява надпис отгоре: нашия пример е много важен, и в този момент едно детенце сяда до нея. Маничко на 2-3 годинки сяда с една книжчица и то до нея на дивана, и то отваря, и то застава като майка си. Наистина, огледала сме. Да. Знаеш ли, като ме попита какво да направим, за да повишим нашата себестойност, да започнем да опознаваме себе си. Защото ние не познаваме достатъчно добре себе си. И всъщност това е изключително ценно да започнем да чувъркаме в нас самите. Си казвам, аз какво харесвам, аз какво обичам, какво ми е важно на мене, какво искам да правя, не какво трябва. Защото естествено, че има някои неща, които са трябва, но има и много други всъщност, които са изцяло продукт на наш избор. И истината е, че дори нещата, които ние казваме, че нещо трябва, то пак е избор. И то избор, колкото повече влизаме в съзнанието да го правим именно като избора, не защото така е дадено, защото обществото го очаква от мен, защото аз така избирам. Изведнъж нещата започват да се подреждат по-добре. Започваме да си задаваме въпроси, които в началото може да не са съвсем удобни на нас. Изобщо не са. Да. Всъщност, тук за две неща се досещам. Някои от тези модели си ги влачим от нашето детство и от нашите родители, от тяхното поведение спрямо нас и от убежденията, които те са ни вменили, без да искат. Дори понякога, когато едно дете плаче, например, се започва и сега ти пък лигла. Какво се правиш? Сега си се глезила и така нататък. И подсъзнателно влиза. Т.е. тук искам да ти задам въпроса първо, как излизаме от тази роля, която ни е вменена, защото някои неща се случват на подсъзнателно ниво и всъщност е много трудно да се разделиш с модел, който ти е бил вменяван 18 години, да кажем. Факт, така е. Трудно е и истината е, че не става нито с това да си кажа, аз не искам да съм като майка ми и баща ми, т.е. да го видя това и си кажа, аз искам да съм тотално различен човек, това не ми харесва, не мога да го приема. Това е прекия път да се окажа точно като мама и тати. Защото този антисценарий, в който ние много често се вкараме в днешно време, всъщност не отвежда на същото място, същата задънена улица. Другият вариант, при който си казвам, аз искам да съм същия, пак не работи. И трябва да тръгнем от това да започнем просто да си задаваме въпроси. Това мое ли е? Искам ли да съм по този начин? Тези вярвания обслужват ли ме мене в момента или не? Аз искам ли тези същите? Защото да, няма как детето да не е продукт на своите родители и да е прихванало голяма част от вярванията на родителите. Но тези неща са обратими, те могат да бъдат променени. Въпросът е ние готови ли сме да обърнем внимание на това нещо и да изберем да го променим. Това обаче изисква съзнателна работа доста. Да. И тук бих те попитала за хората, които не биха имали възможност или
с кураж да посетят психолог, как могат да работят сами в тази посока. Лично моя подход мога да споделя, който преди време бях открила, е, че е достатъчно човек да отдели време със себе си с лист хартия и да си напише въпросите и да си помисли за отговорите. И понякога е много наистина трудно и страшно да си напише човек отговорите. Това го практикувах някъде около 7-8 клас, ако не се лъжа. И всъщност тогава открих колко е терапевтично да си водиш и дневник, защото успяваш да напишеш неща, които нямаш силата да изречеш на глас. Много е странно. Все едно да си признаеш пред този лист хартия, защото не е друг човек. Някакси ти се надяваш и никой да не го прочете. Въпреки че го пишеш поетично, все едно целият свят ще го чете. Нали? Така много е красиво. Но човек, който иска сам да пребори своите демони. Откъде да го започне? Това с писането в дневника е наистина много хубав начин за самотерапия и го подкрепям и го препоръчвам на всеки. Аз всъщност много клиенти, дори с които започваме да работим, те си знаят, аз ги карам да почнат да си пишат. Защото пишейки си, ние осъзнаваме всъщност, например, в рамките на деня какво ме е натоварил, какво ме е напрегнало, с какво се сблъсквам. Когато започнем да обръщаме внимание на нашите емоции и преживявания, продукт на какви мисли са. И когато те не са продукт на мисли, които на мен ми харесват, означава, че аз имам нужда да сменя начина, по който гледам на живота, начина, по който си мисля каквото си мисля, ако щеш. Така че да, воденето на дневник е супер. Едно упражнение, което всеки човек сам може да си направи за самостоятелна работа е да вземеш един лист или тефтер или каквото е и да си напишеш всички вярвания, които имаш за живота. Например, може да е тясно свързано, ако искам да работя по темата с парите, да е по темата с парите. Това сме го правили като упражнение на мам ретрит, нали? Да, мисля че беше точно какви убеждения са ни вменили мама и татко. Какви неща те са може ни да не казвали само за от мен. мама и тати, може да е всякъде от средата, от някой близък човек, и това наистина хващаш и пишеш абсолютно всички убеждения, които имаш за живота. Например, че Дай примери, да. Парите никога не стигат. Нормално е един мъж и една жена да се карат вкъщи през ден. Нормално е да спорите постоянно за пари. Тоест, едни неща, които ние някой път ги нормализираме, и те не, че не се случват, но ние до толкова сме ги нормализирали, че не виждаме, че има алтернатива на това нещо. Или също нормализацията на това, че една жена след 30 години започва примерно да застарява. Тоест, ние такива... всеки си носи нещо със себе си, чуто от баба, от дядо, от мама, тати. И да вземем да го напишем всички тези неща на един лист, те са страшно много. Ние започваме и в началото ни е много трудно, добре, какви са ти убеждения за живота, които аз имам, но колкото повече пишем, толкова повече излизат още и още и още и още. И аз мятам, че един списък от 60-70 такива убеждения би бил много полезен. И тогава, след като го приключим това нещо, да видим какво би бил, как бих искал да бъде. И да предизвикам себе си да видя в какво аз избирам да вярвам. Това ми прилича на онова чудо, което на английски се нарича affirmations. Тоест, срещала съм го, хора си пишат позитивни убеждения, в които искат да повярват и си ги залепят в списъка, примерно на огледалото в банята и всяка сутрин, всяка вечер си ги повтарят. Примерно, аз съм супер уверена, аз съм добре заплатена на работа, всички ме уважават, аз обичам себе си и така нататък. И всъщност малко по малко това започва да става твоята реалност и ти да вибрираш на тази честота, че да се сбъдне. Това работи, при някои хора работи много добре. Не съм го пробвала, нямам представа. Тук е до човек. При някои хора наистина работи, при други не особено. Но е полезно да го има. Да, полезно е. Това, което ти казваш с аз съм уверена, аз обичам себе си. Да, защото много често при много хора стои аз съм неуверена, аз не ставам за нищо, аз не мога да довърша нищо до край. Тоест, едни такива вярвания, които имаме и постоянно си намираме доказателства за тях, защо са така. Но всъщност ние, ако започнем да отваряме действителността си за другата част, аз съм уверена, аз имам всичко, от което имам нужда, изведнъж започваме да привличаме вниманието си към тези неща. И те започват да стават реалност. Така че не са толкова алабала тези неща. Да. Енергия. Да кажем, започваме да работим върху нашите вярвания. Започваме да работим със собствените си граници. Но имаме още две посоки, в които имаме, да не кажа даже 3.
може и да са повече, в които трябва да поставим граници. При майките, едното е децата, второто е твоите родители, от които ти реално си докарал един куп убеждения. Mm-hmm. Какво се случва тогава, когато човек започне да работи със собствените си убеждения, за които ясно разбира, че идват от родата и се налага всъщност вече да поставиш граница на твоето семейство, на родата назад. И тук ти ще прецениш дали е уместно да разкажеш за синдрома на доброто момиче, за което аз първо се запознах. Много близко, не? Не само, че ми е близко, не само, че ми е близко, но аз започнах да следвам в Инстаграм точно тогава, когато ти започна да го заявяваш това. И за мен беше много впечатляващо, не го бях чувала до тогава. Но само ако се чувстваш комфортно и ако темата ти резонира все още. Като става дума за родата, това, което ти казваш за родителите, тук идва един момент на сепарация. Тоест ние да се сепарираме и да спрем да бъдем доброто момиче на мама и тати, а да започнем да имаме наш собствен аз. Какво ние вярваме, какво искаме от този живот. И това не означава, че ние няма да обичаме родителите ни, точно обратното. Уважавайки ги, обичайки ги и благодарейки за това, че те са ни дали живот, ние от тук нататък можем вече като едни зрели хора да продължим напред и да почнем да правим наши собствени избори. А стоейки в една такава междинна позиция на момиче, където хем съм жена и вече искам свое семейство или имам свое семейство и дете, хем от друга страна много не искам да ги разочаровам тях, не поемаме истинска отговорност за живота ни. А отговорността идва в това аз да си стъпя на краката и си кажа, аз нещата искам да се случват по този начин. И това не значи, че ще е грубо. Да, някой път не се разбират нашите собствени желания от родителите, от семейството ни. Но пък трябва да можем да заявяваме себе си. Добре, а спрямо децата, кой е правилният начин да заявим граница, при условие, че вече живеем и в едни такива времена, в които е популярно да се практикува осъзнато родителство, всичко да се случва с добра дума. Същевременно много хора, знам, че много родители бъркат границата с това мило, добро, осъзнато родителство и всъщност границата се размива. Знаеш ли, то няма граница, разлика в границата между това дали е към детето, към мъжа, към рожденото семейство. Границата е в нас самите. Ние самите, ние не поставяме граници на тях, ние заявяваме собствените ни граници. И хората се допират до тях. Защото истината е темата с границите, не е ти ще имаш ето такава граница, ти ще имаш ето такава граница. Да, нормално и ние към детето да имаме едни изисквания, към съпруга ни други изисквания, например. Но те са наши собствени, те идват от нас. Така че те не се определят спрямо кой човек, а спрямо какво е важно за мен, какво аз искам, какво аз очаквам. Искам ли да позволявам на детето да го прави това нещо или не? И ако за мен е все едно, окей, не поставям граница. Ако все пак за мен е важно и ако детето не го прави това нещо, на мен ще започне да ме дразни, ще започвам да чувствам раздразнение, неприязън и така нататък, значи някъде не съм поставила граница предварително. Също е интересно, че в майчинството човек в хода на ежедневието установява, че има някаква граница по някаква тема, за която изобщо не си подозирал. Особено, нали, в периода, в който детето е за всичко е мамо и в един момент ти разбираш, ти си казваш, окей, аз имам някаква граница за шум или за това да постоянно някой да е залепен за мен и така нататък. Нали, при малките деца е много трудно. Всъщност трябва там изцяло да ти падне граница, докато той още бебе, защото е неизбежно някакси. Те са много обвързани, майката и бебето, но от един момент нататък човек в хода на родителството разбира, че има някаква граница и я разбира, поне аз за себе си на няколко пъти съм разбрала, че имам граница тогава, когато ми я прескочат. Когато ми кипне. И в една такава ситуация човек се чувства направо след това виновен. Как работим с вината у майката? За да работим с вината, трябва да можем да поемем отговорност. Там е вина-отговорност. Ако чувствам вина, мога ли да поема отговорност за това, за което чувствам вина в момента? Ако не съм се държала по най-правилния начин с детето за себе си, защото смятам, че аз трябва да съм спокойна майка, трябва винаги да съм в добро настроение, трябва винаги да мога да играя с него, трябва да съм на разположение 24/7. Аз ако ги имам тия вярвания и се опитвам спрямо тях да действам и изведнъж аз чувствам вина, или преразглеждам вярванията си, или спирам да чувствам вина, поемайки отговорност за това, че окей, в момента не съм направила нещо спрямо вярванията, които имам. И много често
вината именно от това, че има прекалено високи очаквания към себе си. Или съм прихванала вярвания, които всъщност не са мои вярвания. Аз мисля, че ти имаш опит с това нещо. И много пъти сме си говорили по тази тема. Сещаш ли се да споделиш нещо? Чакай да се досетя. Аз по-скоро се сещам за този пример, който ти си давала на няколко от нашите мам ретрити, а именно за това, че понякога се налага да оставим децата при баба и дядо, но там важат различни граници от нашите граници и децата съответно се възползват от това. Било то, че определени храни са разрешени, определени забавления са разрешени и за това, че някои родители започват да чувстват вина за това, че когато пратят децата при баба и дядо, нещо им се разбутва там, режим, меню, диета и така нататък. И тогава си спомням, че няколко пъти си подчертава, че всъщност това е цената, която ти плащаш в името на твоите 2 часа спокойствие или там 2 дена, зависи за колко време си оставил детето при баба и дядо. И че всъщност човек трябва отговорно да си каже, окей, аз поемам отговорност за това, че там положението ще е така, но това е моя избор и това е цената на моята почивка. Да, абсолютно. Истината е, че ако има неща, които наистина са принципиално важни в гледането на, оставяйки, например, детето при баба и дядо, и искам нещата да се случват по определен начин, много е важно това нещо да мога да си го поискам от тях. Но по-често забелязвам да влизаме в динамика, в която аз очаквам моите родители да правят нещата точно както аз ги правя по никакъв различен начин. Един такъв контрол, от който наистина трябва да се откъснем. Няма смисъл от него. Защото децата, те се научават да бъдат гъвкави, че с баба работят едни правила, а с мама работят други правила. И да, естествено, ако детето при баба нон-стоп яде сладко, да, има проблеми. Да, този проблем трябва да бъде адресиран и да бъдат поставени едни граници с бабата по един адекватен начин. И да, естествено, тези граници, ако продължително не бъдат спазвани, да, може да има последствия. Тоест, ако за мен наистина е важно детето да не се дава сладко, ама наистина ми е важно и това нещо бива постоянно потъпквано просто защото така, нали, тук опираме до съвсем различна ситуация. Но по-честия случай, в който се опитвам да контролирам твърде много, т.е. хем давам детето ми да го гледат баба и дядо, хем искам да станем по точно същия начин, който го правя аз. Няма как и двете. Защо женичките сме такива контролиращи? Няма да кажа думата. Да. Дами. Какво е в смисъл това част от женската същност ли е или е много в контрапозиция с женската енергия, която би следвало да е блага, мила, нежна? Загубили ли сме баланса между женска и мъжка енергия? Трябва ли жената да е прелива от тази женска енергия? И в смисъл, откъде идва този контрол, това желание за всичко да... Контрол идва от страх. Контрол идва от страх, от място на страх. Най-базово. Защото ако ние нямаме контрол, нещата могат да се разрушат, нали? Тоест, помислете, всеки може да помисли за някаква ситуация, в която изпитва прекалено голям контрол. Или по-голям контрол от обичайното. Обикновено това е ситуация, където ме е страх, ако този контрол го няма, какво ще стане. Страх ме за живота на детето, страх ме за моето собствено оцеляване, страх ме, че да не си загубя работата. Тоест, навсякъде, където се хващам за нещо, означава, че ме е страх. Трябва да мога да го отпусна този захват. И относно мъжка-женска енергия, аз не смятам, че всяка жена трябва да прилива от женска енергия. Много индивидуално. Ние сме съчетание на двете, и на мъжка и на женска. Всеки един от нас, и мъж и жена, ние сме комбинация от мъжка и женска енергия и при някои жени, да, има нужда наистина да се развива повече женствеността, мекотата, лекотата, това да се отнасяш с една благост повече към живота, към съпруга ти. При други жени точно обратното. При някои жени има нужда от развиване на повече мъжка енергия. Аз, например, имам нужда да се развивам повече мъжката енергия. Добре. Да, защото аз съм много добра в женската ми енергия. Така. Нали, ме хората ме всират женска енергия, пък аз точно обратното изключително много напирам за себе си самата, да си развивам мъжката енергия, защото за мен това е важно. Да мога да си преследвам целите, да съм упорита, да съм финансово независима. Ако за някои хора тук темата е чисто нова с мъжка и женска енергия, можеш ли да дадеш някакви класификации на това? Какво е женската енергия, какво е мъжката енергия? Може би като емоции, като чувства, като действия. Защото за мен е мъжката енергия напред и нагоре. Целенасочено действам, поставям си цел и действам последователно, редовно, заклето и така. Докато женската енергия за мен е като една вода, която
от всякъде ще мине, за всичко ще се погрижи и някак си така с песен, с лекота. Не знам има ли някаква Ти много хубаво го описа. Аз нямам какво повече. Тоест, то може много да се добави, но това не виждам дали да има голям смисъл. Въпрос наистина до едно вътрешно усещане, защото някои жени сами се усещат, че имат нужда да развиват женската си енергия. Повечето от нас са така. Защо? Защото сме много в контрола. Когато се научим да пускаме контрола, някак си става по-леко. Защо сме загубили баланса? Тук темата е много посочна. Семейство, деца, работа, свободно време, хобита, реални желания, образование. Много посочни сме навсякъде. Много хора директно си заявяват, много ми е трудно да поддържам баланс. Трудно е, да. Трудно е. Защото е трудно. Няма такова нещо като баланс. Има стремеж към баланс, но такъв перфектен баланс, където всичко да ни е добре, ако може навсякъде да е 100%, няма. И проблема е, че ние искаме да сме там. Ние искаме всяка една наша роля, в която сме, да сме на 100% в нея. Вместо да разглеждаме себе си, това всъщност също е упражнение, което го давам на клиенти, вместо да разглеждаме себе си като една питчица, в която ние сме 100% и за коя от тези роли колко процента давам, ние искаме всяка една от ролите ни, житейските ни роли да сме на 100%. Няма как да стане. Тоест, как една жена до един момент живее и там е възможно горе-долу всичко да е на 90-100%, и работа, и мъж, и свободно време, грижа за себе си, ражда се бебе и изведнъж аз искам всичките тези неща да продължават да остават на 100%. Но това бебе, то е един тотално нов свят, който влиза тук. Така че това, впрочем, е един от проблемите. Много големи максималисти и перфекционисти сме. Всъщност, кой е най-важният урок, който ние, младите майки на съвремието, т.е. нашата генерация майки, е нужно да научим, за да се чувстваме в мир със себе си? Можеш да споделиш, разбрахме вече, трябва да се научим да си поставяме граници, да пуснем контрола, да разберем, че балансът е мит. Да се доверяваме на себе си, това бих казала. Да се доверяваме на интуицията си. Да. Да имаме едно дълбоко доверие в нас самите, в усещанията ни, да сме свързани със себе си, това бих казала. Наистина, да имаме хубав плътен контакт сами със себе си. Да кажем две думи за мъжете. Те милите с нас. Не им е лесно. Трудно е, не им е лесно. Все пак работиш и с мъже, не само с жените. Също си имат проблеми хората, нали така? Да, не сме им проблеми. Ние сме им проблем. При тях има ли същата ситуация с губене на баланса, мъжка, женска енергия, такива неща? Мисля, какви са предизвикателствата пред съвременния мъж? Защото ние като жени също трябва да сме осъзнати за това, че и те душа носят. Това е така. Да спрем. Мъжете се напрягат много от това жените им да ги контролират. А ние постоянно го правим. Постоянно нещо се казва как трябва да се случи. Оставя мъжа, детето ми с мъжа и се почва. Това трябва да го направиш така, по същия начин. Той ще се оправи, детето ще оцелее, остави го на мира, спри да му дуднеш. Да. Спри да му обясняваш как да нагласи камерите по най-перфектния начин. Виновна. Да. И очакванията към мъжете в момента наистина имаме много очаквания. Нали, не, че е лошо, хубаво е. Хубаво е. Това ги държи в тонус, но малко прекаляваме понякога. Ще пак много се говори за феминизъм, нали, за това жените, нали, колко вече те, нали, ние работим и деца гледаме, не знам си какво, много сме велики. И сякаш мъжете остават на заден план за това, че те всъщност добре се справят с живота и те си имат своите проблеми. Затова исках да повдигнем и темата за татковците цялостно. При тях от съвременния татко вече се очаква и да помага и с детето, и в къщата да помага и така нататък. Всъщност това в противоречие ли е с тяхната мъжка енергия? Трудно ми е да отговоря на този въпрос. Знаеш ли, тук ме хвана на тясно. Не мисля, че е в противоречие, но не трябва да идва на сила. Да, очаква се от днешните мъже да могат да си гледат децата. Ако не се очаква преди 30-40 години от нашите бащи,
от сегашните татковци, да, очакваме го. И това наистина е нещо съвсем ново, което се разиграва. Че преди нямало го е това очакване към мъжете, вече го има. А много мъжете не са отраснали с този пример пред себе си. Така че не им е съвсем лесно. И затова казвам, че ние, жените, много добавяме към това да ги контролираме отгоре. Те наистина се опитват, наистина се стараят много днешните татковци да са на максимум, да присъстват за детето, за жена си, за семейството. И те могат да си направят списък с убеждения, може би. Могат. Щом ето, нали, петах, ако липсва модел от вкъщи. Това е много интересно, всъщност. Останаха само децата. И те горките сега, много ми е интересно, аз ти знам твоята позиция, но много ще се радвам да я разкажеш по темата за въпросното осъзнато родителство, от което има шанс всъщност, ако е неправилно приложено, да се окажем с едно много разглезено поколение. Да. Аз малко спойлнах. Осъзнатото родителство смятам, че е прекрасно нещо. И всички трябва да сме осъзнати родители. Абсолютно трябва да имаме да мислим преди да предприемаме каквото и да е. Да не правим. Ние вече го правим по този начин. Но именно нещо, за което говорихме малко по-рано с теб, идва едно постоянно съмнение в нас самите. Оле, аз сега ако направя това нещо с детето или ако му се скарам, аз ще го травмирам за цял живот. Аз толкова детски травми ще създам на това дете. Ама то ние растем с травмите си. В смисъл, травмите не са нещо лошо. Буквално в момента тази тема с травмите и децата е такава, много сме изключително внимателни на детето да не се изтравмира. А пък всъщност, ние как ще израснем личностите, които сме, ако нямаме и една травма? То ние няма да имаме сблъсък с реалния живот, с фрустрация, която преживяваме. И като казвам фрустрация с децата, е много полезно да са фрустрирани. Ние постоянно им спестяваме това да не се разплачат, да няма скандал, да няма някакъв тантрум. А всъщност, когато ние можем да заявим какво за нас е важно, и аз искам нещата да стават по този начин, да мога да чуя и детето и да видя, да, виждам разстроена си, имаш нужда от нещо. Аз в момента обаче смятам по този и този начин. И нещата ще случат по този начин. Така че един баланс, да, тук също е хубаво търсенето на баланс, в който дали не залитам прекалено много в една либерална крайност. Да осигуря всичко на детето и то да не плаче, да е възможно най-спокойно. Децата се учат на граници през нашите собствени. Когато ние можем да заявим себе си, да поставим себе си, да кажем къде съм аз и аз от тук нататък не искам това нещо да бъде прекрачено, да сме достатъчно категорични, децата ще се учат те самите да го правят това нещо. Така че за тях е много полезно. Много ми хареса това, което каза за травмите, че няма лоша травма. Тоест всъщност как човек изобщо може да разпознае, че има травма? Така, аз казвам, че травмите няма как да ги спестим. Нали, всяка една личност израства с някакви травми и естествено, че има травми, които по-добре да ги спестим на децата. По-добре да няма нужда да се караме ние като родители между децата и да си крещим един по друг, като може да го направим това, когато детето е заспало. Тоест, да, много неща можем да спестим на децата ни, с които те иначе после би трябвало да работят след време. Но няма как да им спестим всичко. Това искам да кажа. Въпросът е да минава през едно осъзнаване. Окей, да, имам неща в живота ми, които са ми създали, ме блокират по някакъв начин. Защото истината е не самото... травмата не е самото събитие, а нашата реакция към това събитие. За едно дете може да е изключително травмиращо някой да му се разкрещи, да му направи забележка на висок глас, защото то, например, е много чувствително това дете, а друго дете тотално да не му направи впечатление. И да е поредното нещо, което се случва в този ден. Всичко е въпрос на реакция. Каква е реакцията към определено събитие? И ако с детето, например, се случва нещо травмиращо, като инцидент, преживяване, много е важно да говорим. Ние като родители да сме достатъчно мъдри да го изкарваме от това преживяване. Не да сме, горкичкото ми детенце, то се травмира за цял живот. Не да търсим начин, по който да го изкарваме от това нещо, да не го правим жертва на преживявания, а да му помагаме да ги преодолява, да става една така независима личност. Така че аз смятам, че ако нещо го адресираме като травма, имам такава травма или онакава, по-добре да работя по нея, не да си я разнасям със себе си. Говорейки за травми, аз мога също да се досетя, защото си говорим за хипнотерапия и нещо, за което щях да идвам при тебе. Аз всъщност установих, че съм имала ситуация, при която хейт коментар ми е влязъл толкова много под кожата, че ми е обрало моята си увереност и моята вокалност. Тоест, желанието ми и порива ми да си кажа, да споделя,
При мен винаги споделянето е било с някаква такава по-мащабна цел. Много интересно. В смисъл, винаги съм имала порив. Ако се споделя, идеята му е да стигне до повече хора, но ако при някой влезе под друг ъгъл информацията и се изсипе някакъв хейт, винаги много ме е удрил. Това с негативните коментари и с хейта онлайн си е тема за всички. Кое е правилното държание в една такава ситуация или какво да правим с нашата собствена увереност или неувереност, що се отнася до външно мнение? Да. Тук може би пак опираме до границите. Наистина опираме до граници, защото ако аз вярвам в това, което правя и за мен това мога да го поставя на първо място като приоритет, тогава би ми станало неприятно от нещо, което чувам за себе си. Но ако аз в ядрото си знам какъв път съм извървяла до там, докъдето съм стигнала, през какви осъзнавания съм минала, какво правя и вярвам ли в това нещо, което правя, тогава вероятността да ме бутат негативни коментари е по-малка, защото не се сливам с тях, защото аз знам къде е моята граница и къде аз присъствам. Какъв е моят контакт с мен и с нещото, което е важно за мен. Но това би било в момент, в който се чувстваш много empowered, много уверен. Ако те хване в момент, в който и малко се съмняваш в себе си по някаква причина външна. Нормално е всеки от нас се съмнява. Може да те спъне много сериозно. Естествено. Съгласна съм и тогава пък е полезно да се замислим, че негативните и хейт коментарите, те не идват от хора, които са много щастливи в този момент. Те обикновено идват от хора, които самите те едва ли имат много щастлив живот в момента или имат много... Представи си ти да имаш един много щастлив ден днес и да ти е хубаво днес, е щастлива, че с мъжът имате добри отношения, така ти е хубаво просто. И що да не напише някакъв гаден коментар на Маги? Или то може да е някакво възмущение. Да. Ето, нали сега, типичен пример с всички реалити предавания, които вървят, нали, постоянно се обсъжда всичко там. Те хора са влязли с ясното разбиране, че ще бъдат обсъждани. Не винаги е, защото съм имала супер гаден ден, ще ти оставя гаден коментар, но възмущението понякога е по-силно. Да. Добре, в такъв случай човека има право на своето възмущение. Аз съм човек, който не би написал. Аз бих си го помислила и ще подмина. По-скоро аз това искам да кажа, че много често, когато ти нещо не си съгласна с нещо, което виждаш, но си кажеш, не съм съгласна, но нека да върви. Да, отколкото някой път аз виждам такива коментари, много добре сте го измислили, обаче това не е окей. Тоест по-добре не пише нищо хубаво. Каква е ползата от тази валидация по някакъв начин? Това, което исках да кажа е, че помага някой път да си дадем сметка, че хейта не идва от добро място. От място на пълноценност, от място на някакво... Виждала съм много адекватни негативни коментари, например, да пишеш налично на човека и да кажеш, знаеш ли, това и това не съм съвсем съгласна с това, което казваш. Но публичните негативни коментари, те нито са конструктивни по някакъв начин, нито дават някаква добавена стойност. Така че тук е въпросът да мога да си кажа, добре, тъпо ми е, неприятно ми е от това, че някой се изказва по този начин. И да се върна обратно към себе си. Аз вярвам ли в това, което правя? И да си кажем, психичното ми здраве е по-важно от твой коментар. Така че... Примерно имаше някакъв, по повод Mom Retreat, имаше някакъв 1-2 негативни коментара. Даже скоро единия го видях. Да, и разклатиме единия. Разклатиме. Да. Рейджнах. Но аз тогава си дадох сметка, последния като го прочета, си казвам, Боже Господи, значи ние събираме Mom Retreat, на който идват дами и то 80% от последния ни ретрит в момента, който ние го организираме, е с участнички, които вече са били на ретрита. Тоест това е предостатъчна валидация, че ние правим нещо наистина смислено. И ако някой не го разбира и е недоволен от това нещо и недоволства, това е негов проблем. Наистина не е наш. И ако на нас не ни харесва, затова казвам колко е важно да слушаме нашата интуиция, защото не е необходимо на нас да ни харесва всеки срещнат в интернет пространството, в Инстаграм, в Фейсбук. Имат изключително много хора в момента, които са авторитети по някакъв начин. Няма как да харесваме всички. И е възможно, много възможно някой човек да си кажем, да се съмняваме в това, което той казва, но тогава изведнъж да почнем да подлагаме себе си под съмнение. И това не е полезно. Така че ако някой на нас не ни, така да го кажем, вибрира на нашата честота и някой инфлуенсър не е наш и аз продължавам да го гледам и да ме чувърка отвътре, по-добре да не го следвам този човек. Аз за себе си оказвам. Ако на някого му натискам бутоните и нещо не му харесва в мен, по-добре да не ме следва. Аз нямам нужда от излишно, хора, които ще се напрягат от мен. Обратното, аз искам хората да могат да взимат много адекватен и
избор, свързан с тях самите. И ако виждат противоречия в пространството около себе си, например, че някой говори нещо, което ти е странно, или не можеш да разбереш, или не е съвсем така, или ти натиска на теб някакви бутони, значи може би по-скоро трябва да се довериш на себе си. Или да почнеш твоите бутони да изучаваш. Също е много полезно, да. Си кажеш, защо всъщност това сега ми натиска бутоните? Коя е онази неувереност, която имам в себе си, имам да работя върху нея? Да, именно. Това е полезно, много полезно. И хейтърските коментари отново, то в двете посоки върви. Ако някой ми казва нещо, което ми натиска бутон, дай да видя какво точно ми натиска на мене. С какво влиза, в какъв вътрешен конфликт аз влизам в този момент. И тук веднага мога да дам един пример, който обичам да го давам. Ако аз да ти кажа на теб, че е зелена косата, ти ще кажеш, Дони, не ми е зелена косата, смисъл да. Обаче, ако дойде ти кажа, ти си много тъпа и ти ще си... Защо ли? И почваш съмняваш в себе си. То е същото. Се притесня, че съм тъпа. Да, ще каже, ето тя вижда нещо в мен, което аз нямам, а мога да имам. Значи сигурно трябва да запиша още едно више. Да, точно така. Да. Или просто да ти каже, Дони, вече имам 2 висшета, как ще съм тъпа? Хубавото е, че аз се радвам, че такива теми вече се придава гласност на всичко това. И за хейт коментарите много се изписал и се изговорил, и за увереността на нашето сегашно поколение, и за всичко, което изговорихме днес. И всъщност много от темите, които обсъдихме тук с Дони, Дони влиза в детайл и по време на Mom Retreat. В описанието ще оставя информация. Ако гледате клипа след това, потърсете всъщност в Instagram momretreat.bg. Там ще видите информация за актуалния ретрит, който живот и здраве на всеки 2-3-4 месеца ще има почивка за майки. Ако Дони продължи да гори в тази посока, и аз също. То е кауза това нещо, не знам. Много е хубаво. Не, Дони има чудесна история. Тя искала да ходи на почивка с майки, си е направила почивка за майки и после този вече се разгърна. И после майките те каза да го правим истинска почивка за майки. Mom Retreat е едно свързване, от което имаме нужда всички. И е много ценно, ако всяка една жена има своето племе и жените около себе си, с които да се свързва и да общуват да си говорят на един език, да говорят на теми отвъд децата, бебетата, памперсите, храненето, болестите, о господи, болестите. И би било чудесно, ако го има на една такава, не ежедневна база, но да знаем, на една жена да знае, че я има тая подкрепа около себе си. А пък в Mom Retreat ние срещаме такива жени помежду им и става много хубав обмен. Дони, когато работи с клиенти, тъй като и аз имах период, в който бях неин клиент преди да станем по-близки приятелки, ти даваш домашни на хората, като приключва сесията понякога. Какво домашно ще дадеш тук за края на нашата сесия на всички, които гледат или слушат? Сега вкарахте в джаза. Какво да си напишат? На кой въпрос да си отговорят от всичките тези? Значи да си изберат или по въпроса с границите, да видят къде са моите граници и какви искам да сте, защото това също дори може да бъде описано. Впрочем, ето, давам домашно. Измисли го. Ти сама каза много добре преди малко, че започвам да виждам границите си едва когато те бъдат прекрачени. Когато се ядосам много, когато избухна, да наблюдавам себе си в рамките на една седмица, къде позволявам моите граници да бъдат прекрачени. Много ясно да го наблюдавам и дори да си го записвам. И да видя, може ли следващия път да не чакам толкова много, а да по-отрано да заявя границата си. Това е за домашно. Прекрасно домашно. Значи в коментарите отдолу после дали сте си написали домашно. Аз съм сигурна, че Дони, това не е ти е последното гостуване тук. Така че бих апелирала, ако имате някакви въпроси или теми, които искате да разискаме с нашия психолог Дони Христова. Тук в този канал може да споделите вашите предложения долу в коментарите. За мен беше изключително удоволствие, че си първия гост на нашия нов сет. И много се радвам, че с нея имаме възможност да ви предоставим тази информация тук, както и Дони да работи постоянно и с майки на живо, и на Mom Retreat да се получават такива прекрасни компании, да се завихра тази женска енергия и да става дивко пълно, ако трябва да сме искрени и честни. И се надявам скоро пак да те видя тук в това кресло. Аз ще се радвам, много удобно. За повече съдържание като това може да се абонирате за канала Маги-сан. В канала ще откриете и плейлист с всички епизоди на този подкаст. Ще се видим с вас съвсем скоро отново пак.
Довиждане!